Здравейте, приятели! Докараха ни го това лисанче преди известно време. Проблем в един цилиндър нямаше. Компресия грам. 2 компресии имаше. Оказва се, че проблема е в клапаните. Водачи клапани бяха изгорели много жестоко. Всичко е подменено. Главата е ревизирана. Готова за качване, като сменихме и веригата, защото и беше време. Ново картърче беше изгнило и предстои качване на тази глава. Обслужена вече направена с нови клапани, нови водачи, регулирани полове, всичко е направено и предстои да я качиме. В момента чистиме блока. Така, това е гарнитурката. Новата, с нови болтове, с нови гарнитурки за изпускателния колектор и предстои да я качиме. Няма да ви показваме детайлите точно как стават, защото има известна доза нерви, затова ще го спестиме. Ще запалим, когато ще ви покажем вече. Don't stop.